с слухови проблеми показаха, че по нищо не се различават в актьорското майсторство от своите връстници. Пред препълнената зала в читалище братя Миладинови те изиграха спектакъла Маугли. Помагат им актьорите от театър Цвете, които от 15 години работят с деца с увреждания, за да помагат те по-лесно да се приспособяват и да общуват. Елиана Димитрова разказва за тази необикновена премиера. Повечето от тези деца са с увреждания на слуха. Друга част обаче са техни връстници, които чуват нормално. Терапията всъщност е двете групи да работят заедно в театъра и едните да помагат на другите. Снимаме генералната репетиция. След броени минути младите актьори ще се представят пред публика. В крайна сметка децата се научават, че те са ценни с това, което умеят да правят. А те уменията си ги откриват тук, в нашите занимания. Разбират, че са страхотни артисти, че са много емоционални. Интересно ми е, хубаво ми е, приятно ми е. Забавляваш ли се? Много. Харесва ли ти тук в театъра? Харесвам. А дали зрителите ще ви харесат? Как мислиш? Супер ще бъде. Сигурен си? Да. От само себе си се разбира, че завладени от ентусиазма на младите актьори, всички зрители харесват представлението. Освен с деца с увреждания, актьорите от Цвете работят и с деца лишени от родителски грижи, жертви на насилие и малолетни и непълнолетни престъпници. Представяйки тези представления пред обществото, ние по някакъв начин мисля, че атакуваме и неговите стереотипни, закостенели представи за различните хора. Професионалните актьори в театъра също изнасят представления. Те обикновено са за превенция на трафика на хора срещу дрогата и насилието.